Нарязвам няколко лимона. Лимоните може да скрите на ръка и по този начин. Но доста често остава една месечна част, в която има сок. За по-лесно изтискване на целия лимонов сок от лимоните, аз съм взел ето такова устройство. Вкарвате и просто завъртате. По този начин изкарвате и последната капка лимонов сок от лимона. Лимона не е останало нищо в него, а целият сок е в купата. И така продължавам останалите лимони. След това използвайте и сито, за да пресите лимоновия сок, за да е чист лимонов сок, за да няма никакви семки и месечна част от лимона. След като съм изцедил сока на около 10 лимона, отсеждам за последно сока. Махам и ситото, прехвърлям лимоновия сок в една кана. Както може да забележите, от 10 лимона съм получил приблизително 250 мл чист лимонов сок. Лимоновия сок оставям за момент настрани. В една касиролка добавям 150 мл вода. Към водата добавям 250 г захар. Касиролката прехвърлям върху котлона. Пускам котлона на средна до слаба сила. Ето толкова силен. Поставям касиролката. Разбърквам. След като са минали около минута-2 и водата е тръгнала да завира, добавяме 150 мл от лимоновия сок. Разбърквам. Сместа оставям на слаб огън, докато и последния кристал от тази захар се разтвори в сместа. След това махам от котлона. Щом сместа е започнала леко да завира, това означава, че тя е готова. Спирам котлона. Махам сместа от котлона. Гореща смес вземам в една гарафа. Тук нататък има два начина. Един е да затворите това количество лимонада в шише и да го консумирате след време. Другия е да добавите вода според вашия личен вкус, малко или повече, зависи кой обича по-сладка или малко по-горчива лимонада. Да я гарнира с малко лед, лимони и да я се наслади. Аз лично добавям 250 мл студена вода. И няколко купчета лед. Оставям тази лимонада настрани и ще ви покажа как да си направите кето лимонада или една по-здравословна версия на традиционната лимонада. Добавям в една касиролка 100 мл лимонов сок, 500 мл вода и 2 супени лъжици подсладител. Аз в случая ползвам стевия. Пускам това на средна до слаба сила. Разбъркам с помощта на шпатулка. Така подготвената смес оставям за няколко минути. След като е пресляла сместа около 5 минути на слаб огън, спирам котлона. Махам касиролката от котлона. В една гарафа съм добавил лимон, добавям и купчета лед. Наливам и сместа вътре. Така подготвената гарафа оставям настрани да се охлади и след това ще се насладя на тази прекрасна лимонада. Накрая сме едно прекрасно видео за това как да си направим домашна лимонада. Ще да ви покажа два варианта, именно как да си направим лимонада с захар и без захар или кето лимонада. Тук е място да благодаря и на Елица Лазарова, която ми предостави нейната рецепта за това как да направя кето лимонада, защото както знаете, кето не е просто да заменим захарта с подсладител, а там се следят много други фактори за това колко въглехидрати консумираме на ден и така нататък. Надявам се това видео да ви е било полезно, надявам се да се учили нещо ново. Ако е така, share, like, subscribe и ще се видим с вас в моето следващо видео. Аз ставам в прекрасната компания, тази прекрасна, свежа, наслагваща лимонада, защото навън днес в Англия е едно прекрасно слънчево време. Не е много типично, но аз ще му се насладя.
Чао, нови срещи!